И така, по темата, която е залегнала и в нашата анкета, тя е много широка. Изкуственият интелект, темата на века направо, може да го кажем. Между технологичното и научното развитие и безопасността и границите на човешките постижения. Затова ще бъде следващия разговор. Това е анкетата и резултатите от нея в нашето предаване. 63% са притеснени от навлизането на изкуствения интелект. Сега към разговора в студиото. Защото в България и в нашето студио е един от водещите учени в сферата на изкуствения интелект, професор Зико Колтер. Той е и в борда на една от най-мощните компании в сферата. Тук е по покана на института Insight, а в студиото ни е и основателя му, професор Мартин Вечев. Здравейте и на двамата. Добро утро. Добро утро. Преводът в ефир е на Петя Кисьова. Благодарим и за това. Сега, професор Вечев, позволете да започнем от вашия гост и нашия гост. Защото това наистина е събитие, че е в България. Само да кажа, че той ще изнесе публична лекция днес. Малко по-късно ще ви споменем за нея. Но 18.30, зала 65 на Софийския университет, да, ректората. Професор Колтер, като човек, който се занимава усилено с това, вие познавате ли вече границите на изкуствения интелект? Има ли изкуствен интелект граници? Artificial intelligence, do you think? Do you know those limits? So in general, I think that the technology of AI is advancing very quickly. Считам, че технологията на изкуствения интелект се развива много бързо. И аз в момента мисля, че е много трудно да кажем дали ще има и кога ще има граници. Нещата се развиват страшно бързо. Да, в момента има граници на изкуствения интелект. И е трудно да кажем кога и дали тази граница ще бъдат преминати. И дали тази технология ще продължи да се развива. Говорим за граници, говорим, че технологията върви, регулацията винаги излиза също на дневен ред, и тя винаги идва малко със закъснение, да не кажа и много със закъснение. Как тогава можем да си представим регулация в изкуствения интелект? И тук повече морални норми ли трябва да бъдат спазвани, етични? What do you think if there will be ethic consideration on the future law restrictions? Мисля, че по принцип е необходимо да се създават регулации за технологиите, но това е голямо предизвикателство. Голямо предизвикателство. Те много толкова бързо се развиват технологиите. Всеки път, когато се опиташ да сложиш регулация, тя вече не е валидна. Мисля, че европейската регулация, която скоро влезна в сила, е нещо, което е много положително, за да можем да поставим една обща рамка на изкуственият интелект. Но аз мисля, че регулациите често страдат от липсата на технология за самото създаване на регулациите. Аз мисля, че се влиза в много подробности в текстове, които трябва да бъдат регулирани. Професор Вечев, първо поздравление отново за това, което организирате, за начина, по който го правите. Това говори много за мисията на Insight в крайна сметка, но ако поговорим за ролята на Insight, например, в генеративния изкуствен интелект, каква е ролята тук и на България, и на института, изобщо на, можем да говорим на глобално ниво, нали така? Да, малко за Insight. Може би много зрители знаят вече, някои може да не знаят. Insight е първият институт на световно ниво, не само в България, въобще в Източна Европа, за изкуствен интелект, за информатика като цяло. В Insight се провеждат изследвания в сферата на генеративния изкуствен интелект. Знаете, че Insight създаде българска версия на GPT, български генеративен изкуствен интелект, който се ползва от цялата държава, от институциите и от бизнеса. Всъщност предстои много по-мощна версия, която ще бъде обявена до следващите седмици. Така че... Какво е надградено в нея? Това мисля, че потребителите ще видят. Да, значителна разлика вече. Може би един от най-добрите генеративни изкуствени интелекти, въобще, които са пускани някога на... Въобще за български със сигурност. Така че Insight се занимава с много различни направления в изкуствен интелект, генеративни изкуствен интелект. И чрез Insight България всъщност за първи път в историята си може да участва в тази революция, като измисля
новите направления, иновации в тази сфера, не просто да ги прилага, да кажем. Тъй. Какво ще ни поднесе, професоре, тази революция? Какви са предизвикателствата пред разработката на изкуствен интелект в момента и навлизането му във всички сфери за вас носи ли все пак и притеснения? Само да отворя една скоба, виждайки коментарите в Фейсбук, страницата на деня започва. Да. Ние затова поставихме този въпрос в анкетата си. Естествено, че хората се притесняват за работните си места и кои професии просто ще изчезнат. Ние се притесняваме от непознатото, за да това е познато. Да, това е, може би, най-големия страх на хората е от непознатото. Изкуственият интелект, както каза и професор Коутър, той ще продължава да се развива много, много силно, много мощно и хората трябва да се научат да работят с него. Смятам, че ако се научат да работят, ще бъдат и по-ефективни в работата си. Човек, който работи с изкуствен интелект, ще бъде по-ефективен от такъв, който не работи или само от изкуствен интелект. Представям си как ние можем да проверяваме информацията преди разговори с изкуствен интелект. Да, би било много по-улесняващо. Обаче има и други аспекти. Сега, професор Коутър, можете ли да ни кажете сфера, в която изкуствен интелект може да бъде откровенно опасен? Дали се сещате за такава? Разбира се, кажете и сфера, в която изкуственият интелект ще реши проблемите на човечеството по тази тема. Something there AI could be very dangerous, or do you think there are sphere that it's very helpful? Yes, so I think in general there are substantial risks. Аз мисля, че има наистина сериозен риск и предизвикателство при използването на моделите на изкуствен интелект. Много различни са предизвикателствата. Как може потенциално изкуственият интелект да бъде подложен на кибератака? Как ще бъде пусната системата на изкуствения интелект, за да бъде използвана. И аз работя върху това как може да се осигурим, да подсигурим това изкуствен интелект да бъде използван с лоши цели. И от друга страна да научим хората да използват всички добри страни на изкуственият интелект. Да, когато говорим, наши колеги бяха замесени в това да участват в видеа, в които изобщо не са те, са използвани техния образ, да не говорим за снимки, които показват нещо, което изобщо не се е случвало никога в живота на никого. За това ви попитахме и за рисковете, но и тук е етичната страна на нещата, за което може би и вие, професоре, може да кажете вашата гледна точка. Да, има много от рисковете, които се асоциират с изкуствен интелект, както и професор Коутър спомена, им започват регулации, всякакви инициативи, които се опитват да ги дефинират. Всъщност, това е един процес, който те първо започва. И дали сигурността, дали неприкосновеността на данните. И това е нещо, по което Insight работи всъщност много. Дефинирането на рисковете, но вече на така по-конкретно ниво техническо, за да може генеративни изкуствен интелект, който се създава всъщност, да е безопасен, да е сигурен. Медицината, например, е една от сферите, ние след малко ще видим примера, в които изкуственият интелект може много да направи. Да. И прави. Прави, да. Всъщност, сега говорихме за Нобеловото награди, защото сега ще се раздават. Да, има две Нобелови награди за физика и химия, които всъщност са връчени на хора, които се занимават с изкуствен интелект, не на физици и химици. Но това е така трансформиращата роля на тази технология. Тя наистина може да се учи много милиони пъти по-бързо от човека и да прави нови открития. Това ще се случва все повече и повече. В края на разговора ни, все пак да засегнем темата за отговорността. Сега, кой носи отговорността за изкуствения интелект? Защото, когато ти каза медицина, се замислих, ако има грешка, този, който е разработил интелекта ли, ще носи отговорност или доктор, който го прилага и оперира с него? Размива ли отговорността изкуствения интелект, професоре? Responsible. The person who is using or the AI used for? So right now it's very clear. The person responsible for AI are the users of these systems. В момента много ясно, човека, който използва изкуствения интелект, е отговорен, защото ако той използва
човекът лично, ако използва изкуствен интелект, отговорен за това как го използва. Но колкото повече изкуствен интелект се развива все повече и повече, и ще има много повече възможности, ние трябва да мислим за това как може, колко е автономна тази система и как да инвестираме повече от нашите усилия да сме сигурни, че изкуственият интелект да бъде приравнен на човешката отговорност, как той реагира. Трябва да разделим ролите, защото трябва да знаем хората с каква цел използват. И трябва вече да го вкараме в релси. Професор Колтер днес от 18.30 взял 65 ректората на Софийския университет. Входът е свободен, обаче трябва предварителна регистрация, но съм убеден, че ако имате дигитална култура, ще намерите как да се регистрирате и използвате. Задължително да имате дигитална. Професор Вечев, казахте, че нещата изглеждат страшни, когато не се познава. Ще се радвам отново да ни гостувате, за да говорим по начин, по който хората да не се страхуват от изкуствения интелект, да го приемат като част от ежедневието си. Важно е. Разбира се. Това е бъдещето. Благодарим ви много. Успех на двама ви. Благодарим ви.